Здравейте, зрители на YouTube, аз съм Шарки и добре дошли в епизод номер 38 от кариерата ни с Нюкасъл. В този епизод основно ще се вихрим на трансферния пазар, но също така трябва да открием сезон номер 4, стартирайки с двубоя за Community Shield срещу Man City и продължавайки с мачовете срещу Увърхемтън и Брайтън в първите ни два кръга от Висшата лига. Може би сещате, че Ман Сити спечелиха и Шампионската лига, така че гражданите имат шанс да спечелят всичко възможно в този сезон, но ние ще се опитаме да ги спрем още от начало. А в Суперкупата на Европа те ще играят срещу Реал Сосиедад, така че поне наистина сме отпаднали от Шампиона в Лига Европа. Трябва да ви призная, че извършихме вече един трансфер. Финализирахме покупката на Байо, който от заплата 24 000 в Норич не се съгласи на по-малко от 88 000 на седмица при нас. Дано вкарваш доста голове в купите Байо, защото тия пари иначе не се струват. В същото време получихме още една оферта за Патрик Шик. И съдейки по коментарите, които вие оставихте, Патрик Шик ще бъде продаден. Разбира се, ще приемем оферта на Байер Мюнхен, не на Ман Юнайтед, за да може да не играем срещу него, евентуално единствено в Шампионската лига, където обаче Шик за толкова години не се и доказа при нас. Жоел Антон имаше повече влияние там от него. Няма да съм крайно нагъл, пише, че може до 150 и няколко милиона, 145 мисля, че много добре ме устройват. Забравихме, че са стиснати баварците. Тогава от мен да мине 140, все пак вие го искате. А така, нека да финализираме и Ренато. Набързо. Само да видим той колко взима. 115 000! И той ще иска луди пари. А, иска по-малка заплата. Защо сега пък иска по-малко? Айде тогава да махнем тоя бонус и ще ти дам на сайнинг бонус 1 милион. Взехме си и халфа, който искахме. Разбира се, ще ни потрябва още един. Но първо да видим какви цели имаме. Главните ни цели. Трябва да купим трима играчи от Азия. Нямам абсолютно никаква идея кой от Байо и Ренато са води от Азия. Трябва да намалим заплатите с 10 000 евро на седмица, което, нека си признаем, е доста нереалистично, имайки предвид, че ще привличаме повече играчи, отколкото ще продаваме. И трябва да купим трима млади играчи, които да са на 20 или по-малко години, с по-висок потенциал от настоящия рейтинг в съответната позиция, което го имахме и миналата година. Освен това, искат да вземем двама млади играчи от академията, които да са защитници. От към Brand Exposure, освен тримата азиатци, искат да запишем 7 сухи мрежи в домакински матчове във Висшата лига. Това може да е леко сложно, имайки предвид кой ще е титулярният ни вратар за следващия сезон, след малко ще го видите. Финансовото състояние го видяхме. Успехи. Какво искат от към трофей? Искат да спечелим всичко, искат да спечелим Висша лига, FA Cup и Шампионска лига. И ние искаме така, повярвайте ни. А кой ще е новия ни вратар? Нека да не прекаляваме, нека да не се изхвърляме с нещо нереалистично. Човекът е Ник Поуп. Той подписа с Нюкасъл в истинския живот, а както видяхме в доста двубой срещу Бърни в тази кариера, Поуп играе страхотно срещу нас. Дали за нашата игра така, нямам никаква представа. Дано. Нека да финализираме трансфера на Ник Поуп. Не видях колко пари взимаше, но предполагам ще е изписано сега. 38 000 иска да е ротационен играч. Много скромно това момче. По тая логика сигурно ще искаш и по-малка заплата, обаче от мен да мине ще ти дам 40 000. 65 000, да, иска да е ротационен играч, за да прибира Мангизи без да играе. 5 сухи мрежи може да не постигнеш, моето момче. Все пак сме Нюкасъл. Айде сайнинг бонуса да го намалим на 250 000 и всичко е точно. Патрик Шик е продаден на Байер Мюнхен. 130 милиона влизат в касите на клуба. Ето как е протекло европейското. На четвърт финалите Германия са отстранили Норвегия след 4 на 0, Нидерландия са победили Англия с 2 на 1, а пък Белгия са записали класическа победа над Ирландия. В полуфиналната фаза Франция са отстранили и Германия, а техен противник на финала са Нидерландия, които са победили Белгия. Така че отборите от група А са стигнали и до финала, където Франция са спечели с 2 на 1. Манчестър Сити са привлекли Александър Исак срещу близо 100 милиона евро трансфер от Севиля. Сити до момента разчитаха на Алварес. Алварес в момента ще остане резерва. Мисля, че сега е момента да действаме и да вземем 24 годишния аржентинец при нас. Трябва ни човек, който да замести Патрик Шик. Дарвин Нунеш в момента 83 оверал. Той няма да успее да го направи. Жоао Феликс пък ще е повече плеймейкър, отколкото централен нападател, от който имаме нужда. Така че и той отпада като вариант. Отделно, че ще ни излезе над 200 милиона.
Дани Тавареш, който е регенерата на Роналдо. Няма да е реалистично да го привлечем, но ще продължим да го следим, за да видим на 18 години колко оверъл е. Предполагаме колкото беше Кристиано, като се пенсионира, а именно 85, вече може и повече. Всички пътища водат към Алварес, който на всичкото отгоре спечели шампионската лига миналия сезон. Има опита, от който се нуждаем, за да вдигнем и ние ушатата, а иска и ново предизвикателство. Да действаме. Могат да ни огънат ръцете до 153 милиона. Да започнем с едни 105 милиона. 144 Пепи, 136 иска. We cannot replace him. Ама можете бе, как? Взехте Исак преди малко. 125 милиона. 125 милиона за Алварес, който обаче ще бъде страхотно попълнение. На всичко отгоре може да играе и отляво, и отдясно на фланга. И ние имаме арабски собственици, обаче да не прекаляваме. Повече от 150 хиляди трудно да ти дам. А, бинго! Взел е 10-ти номер, Минчев остава с 9-ти, Байо има 13-ти. Това са тримата нападатели, на които ще разчитаме през този последен сезон. Още не сме получили оферти за Лука Дин или за Кейлор Навас. Вече сме 16 юли, малко се притеснявам, че може би няма да може да се отървем от тях. Говорейки, че нямаме оферта за Кейлор, ето я и нея. 13 милиона от Байер Мюнхен. Ще поискаме 14, все пак 1 милион си 1 милион и те ще се съгласат. А, айде сега, не бъдете скрънзи, аз продавам все пак. Добре, 13,5 тогава. 500 хиляди са бая. Какво? За 500 хиляди? Ама дадохте 100 и кусур милиона за Патрик Шик. Ливърпул искат Лука Дин. Тук ще поискаме максимума. Клопа, не искаш ли? И Кейлор Навас направо. Лука Дин вече е част от червената част на Мърсисайд, след като беше част от синята по-рано. 36 милиона получаваме, а Бърнли искат Джордан Тиис. След като взеха от нас Джейкъб Мърфи и Жуелинтон по-рано в тази кариера, сега искат и Джордан. За жалост, мисля да се разделим с най-дълго издържалия защитник в състава ни. Страхотен играч е Джордан, но не е на нивото на Гомес и Опамекано в момента. До края на прозореца искам да привлечем лавбек, резервен десенбек и още един резервен халф. Оферта от Хофенхайм, които от някъде са извадили 127 милиона за Райан Гравенберг, които ще откажем без да ни мигне окото. Трябва ни резервен десенбек. Избора е между Тино Ливраменто и Джон Джо Кени. Джон Джо Кени ще ни излезе няколко милиона. Максимум 6-7. Мисля на него да се спрем. Докато Ливраменто е млад, надявам се да продължи да се развива. Договорихме се за 5 милиона, да видим сега и личните условия. Това беше по-бързо от очакваното, макар че не ми се даваха 47 хиляди на седмица за резерва. Кристиано Роналдо младше отишъл в Монпелие. Португалия няма да ни предложат нов договор, за радост, той ние няма да приемем, то няма повече за какво да играем, но явно доста зле се справихме. Не знам какво са очаквали да направим срещу Франция. Джордан Тиис е бил продаден. Наближава 4 август, наближава време за мачени с Ман Сити. Проблемът е, че още нямаме лявбек. Вече можем да преговаряме за Марк Кукурея, но ще ни излезе близо 100 милиона. Тео Ернандес ще ни излезе над 130. Оуен Уиндъл ще ни излезе между 52 и 72. Той е най-реалистичният трансфер от всички, но нека да си пробваме късмета първо за Тео, пък после и за Кукурея. Случайно някой от двамата съгласи, просто няма да преговаряме личните си условия с тях. Майко, ние нямаме парите. Съжалявам, Стефчо, ама какво да правим? Ай, успех в серия! Сега Кукурея, който от няколко сезона го искаме и винаги просто Брайтън иска твърде много пари за него. Много ми е любопитно кой ще вземете на място на Кукурея, след като го продадете. И да видим и колко биха искали Лестър за Оуен Уиндъл, който е 2 оверъл по-малко от Кукурея, но и 2 години по-млад. За Кукурея бихме дали 85 милиона, за Оуен Уиндъл са 60. Мисля, че ще се спра на Оуен Уиндъл. Дайте 13 милиона и всички сме доволни. Много трудно беше. Бърза ретроспекция на какво направихме до тук в този епизод. Привлякохме Ник Поуп, Оуен Уиндъл, Джулиан Алварес, Джон Джо Кени, Ренато Санчес, Мохамед Байо, продадохме Патрик Шик, Лука Дин, Скоро и Кейлор Навас. Следващите два трансфера и последните два реално, които искам да извършим, са да купим четвърти избор централен бранител, който ако може да е японец, за да удовлетворим борда, ще е супер, и
Четвърти избор, централен халф. За халф съм се спрял на Алекс Оксей Чемберлен, само искам да видим колко оверол е вече на 30 години. Както виждате, сме само 20 милиона на загуба преди осъществяването на трансфера на Кейлор Навас, така че след него ще имаме 7 милиона нет спент. Бар Мюнхен искаха да ни дадат половин милион повече за Кейлор Навас, освен 140 за Патрик Шик са дали 136,8 за Федерико Валверде. Добре, Байерн, добре. Време е да открием сезона с първият двубой в него, а именно той за Community Shield. Трети пореден сезон ще се борим за този трофей, трофея на предсезонната подготовка, срещу отбор на Сити, който въобще не изглежда добре. Не съм сигурен как този Сити спечели шампионската лига. Едерсон е на врата, пред него са Кото, Диаш, Мбете, Кансело, в центъра на терена са Родри, Бернардо и Кевин Де Бройне, по крилата са Стърлинг и Морено, дали това е Жерар, нямам идея. Някой Морено е. На върха е Палмър, юношата. Ние излизаме с тежката артилерия. Ник Поп на врата. Ламти, Упамекано, Гомес и Уиндал. Гимараеш, Гравенберг и Маунт. Леао, Антони. И на върха Алварес, който ще наказва бившия си отбор. Нека сезон 4 започне. Сега. Ник Поп е 2 метра. Виждате колко стърчи над Тайрик Ламти, който е 1,63 м. Като баща и син са. Не е Жерар Морено, Пабло Морено е. Отдясно на атаката на Ман Сити. Въобще, доста анонимници. Джо Гомес към Райан Гравенберг. Гравенберг, вижте паса на Гравенберг за Алварес. Няма засада. Но удара на аржентинеца е прав в бившия му съотборник Едерсон. Брутална грешка на другия централен бранител до Рубен Диаш. И в 8-та минута Антони бележи първия ни гол през сезона. Истински подарък за бразилеца. Доста са паникьоса, момчето. Седмицата, която завърши сезона ударно с 16 попадения и на четвърто място сред реализаторите за първенство, започва там, откъдето остави сезон 3. Бернардо Силва, вижте дрибъла, който демонстрира тук. Стърлинг получава. Стърлинг стреля. Първо спасяване на Ник Поп с екипа на Нюкасъл. Удар на Палмър, спасяване на Ник Поп. Ето за това го привлякохме да спасява такива на пръв поглед леки положения, които обаче при Кейлор Навас чат пат влизаха. Палмър, блокиране удара му и Гравенберг поема и се отскупва от Родри. Гравенберг. Алварес, страхотен дрибъл демонстрира тук. Аржентинеца и комбинира с бразилеца отдясно на атаката ни. Антони, центрирането е за Гравенберг. 2-0. Гол и асистенция за Антони. Гол вече и на сметката и на Райан Гравенберг. Може единствено Упамекано да спечели европейското, но този отбор е готов за подвизи този сезон. Страхотно центриране отново с по-слабия десен крак. Удара на Гравенберг е феноменален. Не спасяем, след като надскочи Колто. А Рубен Диаш просто изгледа. Ние знаем, че той не умее да играе с глава. Доказа го в предния епизод. Гравенберг извежда Мейсън Маунт. Маунт! 3-0! Знам, че това е едва началото на сезона. Това е буквално първия матч, който се води по-скоро като част от предсезонната подготовка, отколкото към официалните двубой. Затова и този трофей не го взимат на сериозно никъде, освен във витрината на Арсенал. Но ние сме с класи над Ман Сити, които триумфираха в Шампионската лига. Това е сезона, в който ще вдигнем ушатата. Това е сезона, в който ще се борим до последно за всеки един възможен трофей. Удар на Палмър! Още веднъж Ник Поп. Тайрик Ламти извежда Бруно Гимараеш. Гимараеш. Паза Мухамед. Не, не е Байо. Гравенберг засича за второто си попадение в двубоя. 4-0 за Нюкасъл. Не съм сигурен къде се загуби Байо. А, беше в зоната на Леао, ясно. Ударно начало за Гравенберг. 2 гола и асистенция има на сметката си. Ренато към Гравенберг и ето го и последния съдийски сигнал. Нюкасъл печели Community Shield за втори път в тази кариера. Нюкасъл прегази Ман Сити за едно полувреме, а през второто дръпнахме малко ръчната спирачка, за да не бъде много грозна картинката за Пеп и компания. Още един трофей, който Бруно ще вдигне като капитан на свраките. Страхотен дебют за Ник Поп, между другото суха мрежа. Добрите новини продължават. Кейлор Навас е бил продаден. О, Клопа, много си бърз бе. Доста по-малка заплата иска, за да сме точни с 17 000 евро на седмица.
и сайнинг бонус, който ще удовлетворим. Добре дошъл в Нюкасъл, Оксли Чемберлейн. Да докараш и жената, да попее малко. За първи път ние откриваме сезона с петъчния двубой в първия кръг. Титулярният състав, който записа убедителна победа над Ман Сити, ще стартира кампанията ни в опит да запишем хет-трик от титли за първенство. Срещу нас се изправят вълците, които имат Жосуе Са на врата. В отбрана ще действат Рубен Винагре, Удулкай, Уебстър, Румен Саис и Нелсън Семедов. В центъра на терена са Станчо и Головин. По крилата са Адама Траоре и Педро Нето. На върха е Фабио Силва. Вече записахме трофей на сметката си. Да видим още колко ще прибавим този сезон. Алварес. Аржентинеца навлиза на казалото поле, продължава да владее Алварес! 1-0! Ударно начало за бившия нападател на Манчестър Сити. Уебстър му позволи да дриблира спокойно около дъгата, след което тръгна да му се изпречва. Алварес смени посоката, премина между Уебстър и Винагре, а в последствие не можеше да бъде спрян и от доста близко разстояние успява да матира Жосуе Са в близкия ъгъл. 1-0 за Нюкасъл, рано-рано в двубоя. Маунт към Гравенберг. Гравенберг, страхотен пас за Мейсън Маунт. Маунт! 10 минути игра, 2-0 за Нюкасъл. Втори гол през сезона за Мейсън Маунт. Втора асистенция през сезона за Райан Гравенберг, който допълнително има и две попадения на сметката си. Маунт. Антони. Антони! Греда. Не привлякохме Жоао Феликс, защото искахме да вземем нападател. То се оказа, че Алварес е също повече плеймейкър, отколкото център нападател. Но пък ни излезе доста по-ефтино. Ден Донкер! Спасяване на Ник Поуп. Солбакен. С Тери Кламти комбинира сега Фредерик Бест. Бест тръгва на дрибъл през центъра и вижда включването на Рафа Леао. Леао! 3-0 за Нюкасъл, първи гол през сезона и за Рафа. Много добър пробив на Фредерик Бест през центъра на терена. Ето това допълнително докосване, което Рафа предприе в наказателното поле. Доста му помогна, за да отправи толкова добър удар. Имайки предвид, че и Жосуе Са беше предварително готов да пази близкия гол, но това докосване го обърка, мислейки си, че ще изпълни удар в далечния. Адама Траоре търси Фабио Силва, браво на Джо Гомес. Всичкото отгоре ще можем да организираме и атака тук. Леао, страхотно бръсне на Рафа Леао и пас за Фредерик Бест. Бест срещу Уебстър. Бест. Страхотно спиране на Фреди. 4-0. По-малко от 10 минути на терена. И вече има гол и асистенция на сметката си. 18 годишния юноша на свраките. Ще го повторя, не знам за кой път, но трябва да намерим начин Фреди да е титуляр. Въпросът е, че с всички тези звезди, които купихме, все някой ще остане недоволен. Страхотен удар в далечния ъгъл на Са. Фредерик Бест за малко да се обърне покрай Румен Саис, но забрави топката. Патрик Котроне, икона от кариерата ни с Милан, връща назад към Адама Траоре, който губи топката и това е последния съдийски сигнал. Две последователни победи с 4-0 маркират началото на сезона ни. Сега предстои и двубой с Брайтън, където можем да ги направим 3. Брайтън май наистина са продали Кукурея, защото той не е в състава им. Ние няма да правим никакви промени отново, защото все пак по един матч на седмица е предостатъчно, за да си починат играчите. Не са необходими все още ротации. Така че Поуп, Ламти, Упамекано, Гомес, Уиндал, Гимараеш, Маунт, Гравенберг, Антони, Алвареш и Ляо ще стартират отново. Мейсън Маунт. Търси Алварес. Това може би ще е и червен картон. Не само жълт. За Джанети. Въпреки че Алварес излизаше очи в очи с вратаря. Гравенберг към Бруно Гимараеш. Страхотен пас за Рафа Леао. Леао е сам в предни позиции. Кларк няма да може да му се изпречи. 1-0 за Нюкасъл. Пробива идва чак в края на полувремето, но най-важното е, че той дойде все пак. Защото ако бяхме влезли в почивката при резултат 0-0, като нищо, Брайтън щяха да вземат нещо от този двубой. Страхотна асистенция на Бруно Гимараеш, последствие Леао се възползва от предимство си от към скорост спрямо бранителите на чайките и матира в далечния ъгъл Санчес.
не можа да изведе обаче Алварес. Гравенберг, Гимараеш, дали ще запише втора асистенция на сметката си? Да! С помощта и на двете странични гради, Алварес бележи второ попадение с екипа на Нюкасъл. Два гола в два мача за Алварес в Висшата лига. Вижте колко е ценен Бруно Гимараеш. С такъв тип извеждащи подавания се откроява от първи сезон насам. Гравенберг, страхотно бръщане на Райан Гравенберг, намира Байо! Няма да има дебютен гол все още за Мохамед Байо. Леао, извежда Райан Гравенберг, той е очи в очи с вратаря. Гравенберг, 3-0. Много добро включване от втора позиция на Гравенберг. Бранителите, както вече споменахме на Брайтън, нямат абсолютно никаква скорост в сравнение с нашите атакуващи играчи. А този удар беше изключително прецизен и в правилния момент успя да промуши топката покрай Санчес. Бруно Гимараеш търси вече хетрик от асистенции. Може би няма да ги постигне сега, защото топката мина и през Ренато. Вече е в Байо! 4-0! Дебютен гол за Мохамед Байо във втория му матч като играч на Нюкасъл. Много добре тук успя да се измъкне от Фелтман, а в последствие си завърши на удобния десен крак. За жалост Байо има само две звезди Уикфуд, така че по всяка вероятност ще го видите да си я наглася постоянно на десния крак. Стига да вкарва, аз нямам против. Дебют за сезона иначе и за Трево Челоба. Гравенберг. Имаше засада на Леао, затова и съдията реши да даде тук последния съдийски сигнал. Трета поредна победа с 4-0. Явно това вече ще е новото 2-1. Ако махнем този бонус и ти дам 250 000 сайнинг, мисля, че трябва да се съгласен. Жребия за груповата фаза е бил изтеглен. Да видим, Нюкасъл ще е в една група в Шампионската лига с... Добре, явно сме във втората половина. Барселона, Хофенхайм и не видях другите. Локомотив Москва. Във всяка следваща национална пауза имаме все повече играчи, които представляват родината си в състава. Петима ще представят Англия. Маунт, Челоба, Гомес, Поп и Лампти. Европейският шампион Памекано пак е повикан за французите. В Португалия са повикали Ренато и Рафа. Нова Зеландия Либерато, така че те надали имат повече от 20 играча, така че той винаги е повикан. Гравенберг за Нидерландия. Интересно, че Уиндал не е. Бразилия ще се възползват от Гимараеш, докато Алварес ще представлява Аржентина. Само ние и Арсенал сме започнали с две победи от първите два мача за първенство. В другия епизод ще завършим както август, така и септември месец. Предстоят ни двубои с Манчестър Юнайтед, Арсенал, Барселона, Шефилд Юнайтед и Лестър Сити. Доста здрави сблъсъци, след които ще видим дали сме сериозни претенденти за всичко. Има огромна вероятност около 24-25 септември да имаме двубой и за Карабао Къп, защото все още не е изтеглен жребия. Но и с него ще се справим. Така че другия епизод ще има 5 или 6 двубоя. Не мисля, че ще приличаме когото и да било до края на трансферния прозорец. Доволен съм от това, с което разполагаме. А именно на врата ще разчитаме, на Ник Поп този сезон и на добравка срещу по-слабата опозиция в купите. В отбрана ще разчитаме отново на Тайрик Ламти като титулярен десен бек и Джон Джокеник като резервен. Отляво ще е Оуен Уиндал с резерва Либерато Какаче. В центъра на отбраната Джо Гомес ще си партнира отново с Упамекано. Трети избор ще е Трево Челоба, а четвърти ще бъде Ито. Гимараеш е титулярният опорен халф, резервния ще бъде Гаврил Димов, който все още не е играл този сезон, но в другия епизод ще го видим в игра задължително. Маунт и Гравенберг с резерва Ренато Санчес и четвърти избор Оксли Чемберлейн. Ще разчитаме на тях в центъра. За жалост не виждам как Илия Груев ще играе редовно, нека сме честни. Сложихме го в листата за наем, ако някой го иска, ще го дадем. Отляво на атаката разчитаме на Рафа Леао с резерва Фредерик Пест и Мартин Минчев и Ова Солбакен, които са поливалентни и реално могат да играят и по двата фланга. Отдясно разчитаме на Антони и вече споменатите Солбакен и Минчев. На върха на атаката ще разчитаме на Алварес, Байо, Минчев, евентуално и Рафа Леао. Мисля, че тази група от играчи ще постигне нещо специално този сезон, но още сме едва 31 август. Това ще го говорим след нова година насам. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е харесало. Аз бях Шарки. Чао-чао и до другия път.